Виж го, той повтаря едно и също. Чакай да си пина за да майка А, да си пинеш, бе! Тя ли пиеш, бе? Кучето, че пикае опънцата и ти го пиш. Куче, сутринта ставаш, майка, ти счиш путката с бе, с четката за зъби, ти след той си миеш зъби. Вършо. Майка, кофта треба. Чуваш ли ме? Бам фераги. Ай, Галина, чуваш ли ме? Бое, беба, неговата ма. Чупя с култя, бе, и копеленц. Чупя с култя си, тя майка ви си рад. То жокера се напил с минерална вода от чешмата. Аз съм напил, ебате, и познати, бе, да ебам. Чуваш ли ме, Галина? Да, бе. Жокера се напил от компот от кратко. Какво са пцоти тук, е? Тук е само мангали, виж Да еба вашата мама овча, да еба, бе, овча. Овчар, млъкни малко, е. Абе, Жокер, майка си те е раждала на полето, бе. Та майка ви овча, да еба. Копеленца, ще ви чупа носа, да еба майка, да еба. Копелет. Майка ти те е раждала Овчар такъв майка, че овча, да еба. И що ще... Пори си малко калната остава педал. Овчар. Овчарен, тихо е, нямаш думата парцал. Аз е мухлю. Абе, макни майка, че овча да еба, босети ма се спият. Майка ви тъпа. Дини се, цигли. Макни бе, Йото си майка, че пасват те едни и същи тапанари. Ах, майка ви тъпа овча да еба, ах, майка ви да еба. Ах, майка ама ти ще е родил на срещу ще отрежа мадята с менгеме, бе, бате, ще ви ги смачка на всичкия мадята. Цигли се, майка ти беба просто. Мадята ви, бе, и да еба, майка му, чаш забуди хлапето. Ляня за Речи му на този педал, бе. Ти сам ли си го майко, и гнече ли нека, е? Тихо, спирт. То Жокера се бие за главите. Няма дроп. Жокера тежко влиза в филма и Ой, тежко влиза, бе, майка ви да еба. Говори самичак. Куртите ще вараш, чек на всички. Жокера